Уважаеми зрители и читатели на вестник Националист.bg.com, поредната дупка, която показва местоположението на Слънцето. Ето тук в този момент, в най-голямата дъбнина, това вероятно 100% е мястото, където Слънцето осветява в деня на пролетно есенното равноденствие. Ето тук навътре, вие виждате колко дълбока е дупката и не може да бъде издълбана случайно. Тя не може да бъде измислена. Тук ние сме свидетели на момент, в който Слънцето ще огрее единствено в... Предполагам това е на лятното слънцестояние. Или в един от тези 4 дни. Сега ще ви покажем след малко и компаса в северната слънчевска група, който категорично показва каменен компас на около 4000 години, който показва точно тези посоки.